Родена съм в Пловдив, в къща до Гаратската градина. Майка е отказала да отида в родилен дом, затова лекарят и акушерката са дошли от дома. Татко също е бил там. Въпреки че по това време не са разрешавали, но той все пак беше основател и първи директор на проектантската организация в града и може да си го позволи. След това му предложиха да стане главен архитект на републиката и се преместихме в София. Купиха апартамент в центъра до Орлов мост. В 7-ми клас ме приеха в английската, пълна отличничка. Тренирах волейбол. Всъщност Георги за първи път го видях в спортната зала. Носеше бял изпокъсан анцук и вълнени плетени чорапи. Веднъж идват две негови съученички, мои съотборнички. Георги ги бил помолил да ме попитат дали искам да ходим. Да ходим. Страшно абсурден ми се струваше този глагол тогава. Аз, разбира се, поразпитах малко за него. Казаха ми, че учи в някакво периферийно училище. Много непослушен бил. Съученичките му пишели домашните заради неговото очарование. Учителките му, поради същата тази причина, му пишели и оценките. От скромно работническо семейство. Живеел в Редута. А по това време този квартал си беше едно нищо и никакво село с скални улици. Къде да ходим? Там, в Калтали? Освен това, аз през свободното си време ходех на уроци по пиано да свиря Шопен. А той през същото това време ходил на риба да лови шарани. Няма да ходим. На края на учебната година се засякохме на едно училищно събиране. Там Георги ни обра точките, защото играеше твист невъобразимо просто. Жените го гледаха с надежда, мъжете с завист. А той покани мен на танц. След това ме покани на финала по футбол на юношите. Там кара победния гол. Взеха купата, на него му връчиха цветя, а той се изкачи по скамейката и ми даде цветята на мен. Пред 20 000 души. И пред майка ми и баща ми. Ето тогава сякаш разбрах, че Георги е специален. Започнахме да се виждаме. Майка ми беше крайно против. Няма да позволя на някакъв ритни топковец да влиза в дома ми изключено. Сложи ми вечерен час, зимата в 6 часа съм си вкъщи, лятото най-късно до 8. Аз, разбира се, закъснях веднъж и отнесох такъв шамар, че 3 дена не съм ходила на училище. Майка се успокои, може би, едва когато мен ме приеха в университета, а Георги го взеха войник. И така, аз, студентка първи курс в университета английска филология, а той футболист в спортна рота в Пловдив. За нея всичко беше решено, беше ясно, че е приключило. Обаче за мен нещата тепърва започваха. Лъжих я, че отивам при леда ми в Пловдив, а аз от гарата директно във войнишката квартира. Даже решихме да сключим тайно брак. Хванаха ни. Майка ми чете конско, а баща ми сякаш винаги ме е разбирал малко повече от нея. И докато тя ми четеше конско, той я спря и каза: хайде да вдигнем сватба като хората. Аз изрично забраних на съотборниците на Георги да викат горчиво, въпреки че никой не ме послуша, викаха. Аз им забраних просто защото страшно много ме беше срам да го целувам пред майка ми. Преместихме се в София.
дадоха ни самостоятелна квартира. Мухъл по тавана в банята, капи от всякъде, влага. Предложихме Георги да отидем да живеем при нашите. Той категорично отказа, не даде и дума да става по този въпрос. И даже мисля, че това беше първия път, в който реално ми повиши тон. Останахме си в квартирата. Георги много бързо започна да става футболна звезда. Аз се превърнах в домакиня и майка. И така си стояхме с Анди вкъщи. Той започна да придобива все по-голяма слава и все по-голяма турнири, мачове, лагери. Започна да прекарва все по-малко време вкъщи. Липсата му почна да се усеща. Някакси самотата и еднообразието почнаха да стават трудни за мен и се случваше често, когато приспя Анди, да седя просто и да гледам в една точка в стената. И си мислех, задавах си въпроси, объркана бях. Не знаех така ли ще караме занапред, такова ли ще бъде. Обаче осъзнах, че Георги в крайна сметка е най-известният човек в България. И освен, че принадлежеше на семейството си, принадлежеше и на нацията. Даже през 67-ма извадиха домашния ни телефон от указателя, защото просто много жени искаха да имат дете от него. Аз не съм ревнива, наистина не ме разбирайте погрешно, защото за мен ревността е липса на самоуважение. А ние с Георги определено си имахме уважението и си вярвахме безумно много. Решихме да си дадем малка почивка. И през тази почивка осъзнах, че единственото нещо, за което съм мечтаяла, е семейството ми с Анди и Георги. Той страшно много го обичаше. Даже майка ми казваше, Георги е гърбав от любов по Анди. Почнахме да прекарваме повече време заедно, пътувахме, излизахме. Щяхме да ходим в Слънчев бряг на море. Анди много се вълнуваше. Предния ден излязохме на пазар. Аз си купих една голяма жълта шапка. На Анди взех пояс. Събирахме багажа, когато телефона звънна. Анди беше само на 6 годинки. Цяла България плака. Дори майка ми плака.